сте впечатляващи. Този блясък. Този блясък, с който завършвате, малко така заблуждава хората, че си играем на някакво зрелище. Това няма нищо общо с реалността. На обръч злато за Кондакова, сребро на Митева, бронз за Меркулова. Първа на топка играе Виктория Шинкаренко, Украйна. Шинкаренко виждате за първи път днес. Тя се класира за 3 финала без обръч, който изпусна състезанията за многобоя. Извън очертанията, това е повече от 70-ти. Да, повече, за съжаление. Да. А лошо